Точно е това, какво става? Аз съм Рос, не съм Тощо. И продължаваме с Грей. О, не съм много сигурен дали трябва да играя. Не се сещам даже какво правихме в играта. А, тук не съм бил. Текстурите, дискотека, виждате, бла-бла. О, минах тук. А, ужас! Това с текстурите е ужасно. Значи не. Мисля си, че вече ще започне екшена. Тръба! Леле! Тази игра е за Тощо. Ако това не мислите, че е достойно в сравнение с Soul, не знам. О, God more, thank you, baby! Пуп! Вие ме накарахте, така да го казвам. О, oh, yeah! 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 Имам вече тръба. Така. Оми... дискотека. Do not cross. Ехо. Как сте? Това какво е? Мисля си, че от тази част, от тази част ще започва всичко. Оооо, вижте какво има тука! Мале! Рос, престани да казваш какво има тука. Добре, благодаря на хората, които се абонираха днес за мен от SK Clan TV, които видяха рекламата. Вече сме около 225 тоща. Really don't think I should be here. Ами аз не мисля, че трябва да си тук. Още повече, че майка ти беше тук. А тя беше изрута. Нали? Какво е това? Така. За вас го правя, хора. Нали някой не си мисли, че за мен си играе играта. Така. Отиваме в моето любимо място. Мазетата. Добре. Нещо не ми харесва. А? Не му вярвам на това. Имаше го в интрото на играта. Умри! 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 Стой там! Нещо книгу в тебе. Не ти вярвам. Тере, ще гледаме. Ху, добре. Кой ще мигне първи? What the fuck? Така... Ха, видях да мигаш. Добре. Добре, само да не запия тук, защото направо ще се... Теб ти нямаше. Извинявам се, просто... Много се тръзнах. Добре, какво да правя? Май още един епизод ще останете без... О! Шипано копенец такова.
Мъничко, гадно. Ела тук. Добре, ще се кача горе. Добре, какво трябва да правя? Оф. И най-добрия се качва горе. Ху-ху. Дясно и ляво, дясно. Нормален съм. Нормален съм. Само че надясно не е пътя. Нещо, което не ми хареса. Това какво трябва да е? Така. О, ще сейв. Всеки случай. Не падай, моля те. О, не! Не! Добре. Сега тук. Нямам представа къде отивам. Защо отивам? Вау! О, не! Това е супер бъгната играта. Май ще сме до тук с играта. Така че вече може да празнувате тези, които не харесват. Защото наистина... Много бъгава работа е. Looks like I found the way out. I closed the building for the working hours. I don't want strangers walking around. Така, затворил сградата за те работните часове, за да няма хора, които да... външни хора, които да се разкарват наоколо. Така, ако искаш да напуснеш... Включа на най-високото шкафче. Най-отгоре на моето шкафче, де. Да, аз ако знам къде е шкафчето поне. Много бъгава работа. Господи. Добре, ако искате да продължа с играта, пишете. Малко с тея... Аре. Малко с тея бъгавите неща... На мен лично не ми харесва. Ето го! Ами, до тук ще приключа. Съжалявам, че так, малко ще е кратък епизода, но поне намерихме начина, по който ще се мине. Мисля, че вече в следващия епизод със сигурност ще има някакви сблъсъци с каквото е там. Аз не знам, понеже не съм играл играта. До тук ще приключа. Надявам се да сте се забавлявали, макар че то беше тъпо. Беше скучно! Роз беше скучно! И ако сте се забавлявали, случайно, подарете едно плюсче. И ще се видим следващия епизод. На която играта стане. Ще чакам все пак. Не мисля, че те...
до тук. Ами до следващия път, пичуе. Чао!